Общото между марките и географските означения като обекти на индустриална собственост се състои в способността им да оказват определен произход. При марките това е връзката с търговския произход на предлаганите под нея стоки и услуги, докато при географското означение това е географския произход, свързан с неговите специфични характеристики, дължащи се на особеностите, породени от естеството на дадения географски район. Търговската марка често се състои от измислен или произволен знак, притежаващ известна отличителност. За разлика от това, името, използвано като географско означение, обикновено предварително се определя от дадена географска област. С географските означения се установяват права върху интелектуална собственост по отношение на конкретни продукти, чието качества са свързани с района на производство. Видовете географски означения включват защитено наименование за произход за храни и вина, защитено географско указание, също така за храни и вина, географско указание за спиртни напитки. Наименованието за произход е наименованието на страна, район или определена местност от тази страна, служещо за означаване на стока, която произхожда оттам и чието качества или свойства се дължат предимно на географската среда, включваща природни и човешки фактори. Географското указание е наименованието на страна, район или определена местност от тази страна, служещо за означаване на стока, която произхожда оттам и притежава качеството известност или друга характеристика, която могат да се отдадат на този географски произход. За географските означения се смятат и традиционните наименования, които отговарят на изискванията за наименование за произход и географско указание. Законодателството третира географските означения с обща правна закрила, независимо дали се отнася до защитено наименование за произход или защитено географско указание. Обхватът на защита не се влияе от никаква разлика между посочените географски означения. Търговската марка може да бъде преотстъпвана или лицензирана навсякъде по света, тъй като е свързана с търговски произход, наложен от определено лице, а не с определено място. За разлика от това, географското означение може да се използва от всяко лице в района на произход, което произвежда стоката съгласно определени стандарти. Поради връзката си с мястото на произход, географското означение не може да бъде възложено или лицензирано на някой извън това място или лице, което не принадлежи към групата на оторизираните производители. За разлика от марките, обаче, географските означения не разграничават, а обединяват производителите на определени стоки, за да ги разграничат от всички останали, чието стоки не притежават съответните характерни признаци, произтичащи от особеностите на региона, в който се произвеждат. Най-често срещаната възможност за конфликт между търговска марка и географско означение е наличие на определен географски термин в състава на търговската марка. Друг възможен сценарий е когато по-рано регистрираната марка се съдържат географски термин, към който е заявен в последствие за регистрация, което би дало възможност на правоимащите лица да подадат възражение срещу регистрацията на определеното географско означение. При сравнението на марка с по-рано географско значение е от съществено значение дали по-раното географско значение може да бъде разпознато в състава на марката и оттам използването на заявената марка да може с основание да се счете, че представлява пряка или непряка употреба на географското значение, чрез експлоатиране на репутацията им или тяхното пресъздаване и имитиране. При изследването на това е необходимо да се установи дали потребителите ще възприемат еднозначно присъствието на географското означение, като по този начин ще очакват, че означените с търговската марка стоки ще притежават съответните качества, присъщи за конкретното географско означение. При сравнението между търговска марка и географско означение съществуват различни критерии от тези при сравняването между марки. Така в съдебната практика са извадени следните акценти при съпоставянето между марка и географско означение. Дали сравняваните термини съвпадат в своето начало, дали термините имат еднакъв корен или окончание, което няма определен смисъл, дали термините споделят едни и същи цифри или стрички, както и концептуалната близост. Това са ситуации, в които има концептуална близост, но не и визуална или фонетична прилика. Пряка и непряка употреба. Съдебната практика приема, че пряката и непряката употреба се отнасят само до физическия начин, по който изглежда употребата на географското означение на пазара. Пряката употреба предполага, че географското означение е поставено директно върху продукта или негова опаковка, докато непряката употреба означава това географско означение да присъства в допълнителни маркетингови или информационни канали, например реклама на продукти или документи свързани с него.
Това разграничение няма отношение при преценката на абсолютните основания за отказ, тъй като последващо пускане на пазара на предлаганата за регистрация марка няма връзка с проверката за абсолютните основания за отказ на марката. Отличителността на географското означение преди всичко се свързва с определени географски термини, станали известни именно с определени техни особености на произхождащите оттам стоки. Сравнение между търговска марка и регистрирани сортове растения. Сортовете растения са специфичен обект на индустриална собственост. Отново, както и при сравнението между търговска марка и географско означение, критериите за сравнение се различават от тези при сравнението между марки. Сорта трябва да има сортово наименование, което да се свързва с неговото генетично обозначение и да служи за идентифицирането. То трябва да отличава от всяко друго наименование, използвано в страната за този вид или за близки на него видове. При сравнение с търговска марка, освен директната употреба на сорта в състава на марката, се следи дали в нея не фигурира и родовият термин на научното наименование на сорта растение. В обобщение, проверката се състои в това дали търговската марка съдържа съществени елементи, които да придадат отличителност на марката в достатъчна степен, като по този начин ясно да я разграничат от наименованието на по-ранният регистриран сорт. Описателни елементи, добавени от рода на супер, екстра и така нататък към регистриран сорт или родовият му термин в състава на марката, не биха повлияли относно констатирането на сходство с по-рано регистрираното право. Правната рамка по национален ред включва Закон за марките и географските означения, Закон за закрила на новите сортове растения и породи животни, а така също и наредбата за спорове по Закона за марките и географските означения. Относно марките, най-важен регламент е 2017/1001 на Европейския парламент и на Съвета от 14 юни 2017 година относно марката на Европейския съюз. Регламент 2024/1143 на Европейския парламент и на Съвета относно географските означения за вина, спиртни напитки и селско-стопански продукти, както и за храните с традиционно специфичен характер и незадължителните термини за качество на селско-стопанските продукти. Този нов регламент предвижда единна и изчерпателна система за географските означения за защита на наименованията на вина, спиртни напитки и селско-стопански продукти, чието характеристики, специфики или репутация са свързани с тяхното място на производство. Регламент 2023/2411 относно защитата на географските указания за занаятчийски и промишлени продукти, а така също и Лисабонската спогодба и Женевският акт за наименованията за произход и географските указания. За сортовете растения е важен регламент 210094 на Съвета на 27 юли 1994 година. Макар и редки, споровете между търговска марка от една страна и географско означение от друга са от съществено значение, тъй като специфичният характер на географското означение урежда закрилата на права, закрилящи спецификите на даден регион, свързан с произведените там стоки, свързани именно с конкретните характеристики на определеният регион, които не могат да бъдат произведени от търговци на което и да е друго място по света. Предвид това, правоприлагането, свързано с упражняване на правата върху географско означение, е свързано преди всичко с закрилата на местните производства в условията на конкурентност в глобален аспект. Именно в тази посока се разработват и допълнителни схеми от Европейския съюз, свързани с закрилата на планински продукти, продукти от най-отдалечените региони на Европейския съюз и други, чието правна регулация тепърва предстои да бъде развита. След нововведенията, правната рамка, закрилата на географските означения е засилена. Предвиден е нов ред за регистрация и опозиция, насочени срещу регистрирането на географско означение. Съпоставянето между търговска марка, географско означение и сортове растения се различава от изследването на сходство между марките. Изведени са и редица критерии, които да подпомагат разрешаването на споровете по отношение на тези обекти на индустриална собственост. По силата на регламент на Европейския съюз 2024/1143 е създадена единна и изчерпателна система за географските означения, за защита на наименованията за вина, спиртни напитки и селскостопански продукти. По този начин, на ниво Европейски съюз се защитяват регионалните икономически оператори и съсловните организации, с оглед съхранението на характерните специфики на предлаганите от тях стоки, свързани с мястото им на производство.